Удари джакпота, защото покри доматите, иначе... Много това кепе. Хайде да видим каква голяма риба се е уловила сега. Това кепе е малък. Дойде малък ли е? Това кепе е малък. Айде, айде, бе! Какво правиш ти, бе? Какво правиш? Кажи, бе! Кажи си бръкнал ловото, бе! Давай там на люлката. О, майка! Айде, паса по чупа, бе! Хубава риба. Брата, тая колко е? Дале, тая е 10 кг. 10. Репортера идва ли? Идвам. Това ли? Не, да постелиш. Леглото е. Моята теглилката служи. Това е тая риба, бе. Това няма риба. Това шаран ли е? Шарана. Дай го това. Не там, бе. Сутка голямо цуна. А после ли го е човек? Кой не трябва минута на това. Айде го то. А що ли си уся така? А що ли си така? Браво. Никога няма да фащаш такива. Това фалкон, не знаеш какво става. Къде е десятка? Виж къде? Тук е. Там, там. Няма, не се ши. Вижте каква голяма риба има тук. Трябва 2 метра и нещо да е метър. Ще му сложим антибиотик. Сега извади това. Дай. Това. Кепа да го издърпа, така. Дай, мани се. Сега, Я снимай. сега кой ще го тегли сега? Чакай. Чакай спокойно, той няма да избяга. Кантар, искаш ли? Нова кантар. Нали? Да се взема една чапа. Нали е тук в таковата, в леглото вече? Просто има малко водичка, го поля и с малко вода. Да, ама няма спор. Той няма да му стане нещо. Бах неговата мама. Викаш? Ще ме запали ли? Поля има малко водичка му. Той му сложи. Това голям бе, брат. Чакайте. Трябва да е повече от 10 кг. Как бе? Включи ли го? Да. Хубав кантар. Чакай да го отопне. Да, 14. Пак. 13,6. Пускай го. 13,6 значи 13,200.